за малкия Иван специално. Това е малкия Ешрефтек. Значи, Петко казва, нямам ли Иван, нямам нищо. Ама Ивенци е сърцето на тати. Айде, отсигно Ешрефтек си кама. Ама Иван е сърцето на мама. Айде газ. Иване! За най-доброто видео за Миро! Да разломиш хвърнете иска. Ако обича Галю да дойде, Галю Косто. Айде момчета на дансинга, Галю Косто. Райко! Айде, дявенкате! Иване! Иване! Версаче! Ешрефтек! Това е малкия Скорц. Малкия Скорц. Поддържа фамилията. Това момче ще я поддържа с старикатството си. Тати е до него цял живот. Айде газ. Дай! Вау! Варна! Каварна! Варна! Каварна! Контенси! О бизнес! О бизнес! О бизнес! Варна! Каварна! Кючека Варна. Айде, Варна Каварна, не знаеш? Да, това е населител. Кючека Варна. Хайде, колеги! Каварна, Варна. Каварна, Варна. Каварна, Варна. Каварна! O tatko muriu pero vale Najkomareule ando biznesi 9-4 Nabor 9-4 101% 101% Odadi si kadama Odadi si kadama Ando biznesi Ande Varna si empate, anche Varna empate, o barba libe. Contensi o business che tanto sco. Ande Cavarna, ande Varna. Let's go. Той е Шрефтек пенел. Анде състи България си. Медадеско е Петковско бизнесо. 9-4 набор. 101% бизнесмен, старикат. Така. Кердемленге парокер. Арчек. Девет години ромален. Аде Варна. Let's go. О, Баро. 10 години ще се боря във Варна. Let's go. Apartamento da cupia, Barro apartamenti, Salvao, o me javeke, o me javeke. Vai,
Ама от бащата идва всичко. Ако не е бащата, няма нищо. Он скорца. Котарабел е жилка. Значи, още като ходим по бизнесите, казваме неговото име и влизаме в заводите. Казваме неговото име и влизаме, пускат ни. Правиме парите. Айде газ! Значи трябва да иски даде комисионно. Той ще си на клавира, ти ще чукаш. Добра ли? Сега нататък. Как е ли само барабани? Как е ли? Айде само барабани. Текело Иване само барабани. Айде, Трикато! Айде! Добре, благодарим. Чакайте. Само да се отчете бабата, че не се отчете, не си даде подаръците. Бабо, ти не си.